тук, когато съществуваш, може би точно това те крепи, цялата тая красота, която е около тебе. И това съвършенство на природата. Защото това съвършенство на природата, когато ти си дал сметка, аз съм си дала сметка за себе си, нали, че е така, ние сме нейно творение, ние сме творение на природата. И когато осъзнаеш, че си част от нея и когато постоянно нейното съвършенство те заобикаля, може би е много полезно да повярваш, че и ти си добър, че ти заслужаваш красота и че ти се справяш добре и че всъщност живота е красив. И до голяма степен е това сега, което правим с тая сватба между керамика и готвене е нещо много красиво, защото всъщност е едно подаване на ръка от хора от различни светове с осъзнаването, че всъщност всички работим с една и съща материя. Една творба е готова, когато нищо не можеш да добавиш и нищо не можеш да й отнемеш. Тези думи съм запомнила от моята баба Мария Балева, чието име нося. Тя ме вдъхнови да стана архитект също като нея. Това е професия, която практикувах повече от 18 години. Въпреки че творческият ми път ме отведе в друга посока, керамика, аз до ден днешен следвам този принцип в работата си. Истинското майсторство е постигнато тогава, когато можеш да запазиш чистотата на идеята без излишна украса. Човека е създаден да работи с глина, с кал. Ние поемаме през дланите си много повече минерали, отколкото можем да поемем чрез поглъщане. И всъщност толкова отдавна сме го загубили това. Ние вече не се ровим в калта, не съдим картофи и не работим с глина. И понякога, ако усетите такова желание да пипаш земята, то е именно това. То е чисто физиологически. Много е важно да намериш и човека, с който да се сработиш. Аз намирам, че всичко, което е създала Мария, е завършено от начало до край, от нейната къща за гости до ястията, които поднася, и целият дух. Ми беше страшно интересно да вляза в нейния свят и да създам съд, който да влезе логично и който да намери мястото си тук. Именно в Родопите, напомняйки за реката, която минава покрай нейния дом. Ястието и съда, в който се поднася, трябва да бъдат създавани един за друг. Няма как и е много трудно да намериш подходящия съд, когато искаш да измислиш нещо специално. Във всичко, което правя, може да се забележи, че има органични форми, структури, текстури, които са вдъхновени от природата. Идеята на Мария Жекова беше да направим съд, който да бъде от традиционната българска червена глина и по някакъв начин да напомня на родопските тюркоазено-зелени реки, които повечето родопски села ги има като по-малки или по-големи вирчета и потоци. Да, там като цяло от водата тръгна и вдъхновението, което, нали, споделихме с Мария за керамиката, но то пак тръгна от желанието ми да пресъздам всъщност тази вода в чиния и да си поговорим малко всъщност за какъв е смисъла на рибата на балканската пастърва и ето едно животно, как показва на къде вървим и че не вървим на много добре с това как се грижим за природата, защото балканската пастърва всъщност е все по-рядка, все по-рядък вид в планинските реки на България и това е защото климата се променя и водите на тези реки стават все по-топли, а пък това е риба, която иска чисти, вечно течащи, бистри, студени планински води. Всъщност това е едно същество, което със своя житейски път показва как
ние променяме света, в който живеем, и то не към добре. И моето ястие е с балканска пастърва, която е отгледана в стопанство в Девин, защото тези стопанства са всъщност тези мястото, на което се съхранява, да кажем, генофонда на тази риба, и са всъщност тези хора, които изпроизвеждат нещо, което се нарича зарибителен материал. Иначе казано, отглеждат малки рибки от вида балканска пастърва и ги пускат в реките. Ние сме зарибявали и нашата река с надеждата, че по този начин всъщност този вид няма да изчезне. Аз смятам, че храната в днешно време трябва да бъде много разумна и много повече разумна, отколкото каквото и да е било друго. И че ако човек успее всъщност да съчетае разума с вкус, е направил най-добрата чиния. И това е нещо, към което всъщност аз се стремя, като под разумна говоря, която да не е навредила нито на природата, нито да не вреди на нас, когато се храним с нея. И това някакси е най-важното. Най-важното за мен условие, да съм аз доволна от себе си, от чинията, която създавам. Особено във Върбово, в това, което сега тук се намираме ние, тук никой не живее. В смисъл, не за постоянно, не за смисъл никой. Така че постоянните жители са двама на Върбово. Тази кошница ще я носим на Васко Кравария, защото аз обичам да си му нося разни неща. Винаги като готвя горе-долу, вече съм свикнала да готвя по един порцион или два повече, за да несъзнателно, може би дори да оставя и за него, за да мога да му нося храна. И реално приятно е някой да ти сготви нещо. Много е сладко! Как го носиш? Къде ще го носиш? Къде ще го носиш, Васе? Хайде, други ден е твой вече. Даваш ли ми го? Дъщеря на Тошко. Те искат да дойдат да го видят, така ли? Че тук и след това вече няма пете. Ама е моето. Твое. Добре. Ела ти дам една кошница. Мислиш? Малко го раздах, извинявай. Кошницата не ми трябва, дръж я. Айде, фани кучето да не стане беля. Донеси го да го пипна. Мами на душица. Айде, пази я, че е студено, рошла. И в тая среда суровата тук се дава човек колко е важно да може да си с хора и да има хора. Всичко най-добро. Това да живееш с хора, да имаш общност е най-якото нещо. И може би факта, че прекарвам много голяма част от времето с възрастни хора, ми е дало пък такова желание, ми е дало много живец, всъщност и много така оценяване на дните и на времето и на всичко, защото ги виждаш те как го живеят живота и колко някакси така опитват да взимат всичко, нали, и започваш просто да бъдеш, да искаш, и е много жалко, че всъщност трябва да го докараме, дето се вика, до сами край, за да се усетиме, че е яко да си жив. Когато поканихме Мария Жекова за тази колаборация, имахме вътрешното усещане, че гледаме в една посока. След прекараното време в Силивряк, вече съм абсолютно убедена, че всичко, което тя прави, е балансирано и изчистено от излишен блясък. Изключително удоволствие беше за мен да заживея в нейния свят, в тази къща в Родопите и да създадем чиния специално за това място и за това ястие. Нищо повече не можеш да му добавиш и нищо не можеш да му отнемеш.